В рамките на провежданата от сутринта специализирана полицейска операция от областна дирекция на МВР Бургас срещу престъпления, свързани с изборните права на гражданите, наркоразпространението и битовата престъпност, колегите тук от областна дирекция от районно управление Камено установиха оранжерия с растения от рода на канабиса. Оранжерията, както виждате, е много добре оборудвана. Има капково напояване, голямо количество торове вещества за поддръжка на растенията. Установен е собственика на имота, който е съпричастен към засаждането и отглеждането на тези растения. В момента се издираме още едно лице, което е съпричастно към отглеждането на тези растения. Както виждате, растенията са 30 реда по 40 метра някъде. Специалистът агроном, така първи за изчисления, които направи, са около 10 000 стръка. Установено е отделно 250 кг суха тревна маса, която е готова вече за реализация. Установеното лице е 61 годишен, който е собственика на имота, криминално проявене, но не е осъждан. Установеното количество, което е било подготвено за сушение и е било извън тези растения, е около 250 кг. По цена са до производството е около 7 милиона 500 хиляди лева. Образовано е досъдебно производство, което наблюдава от окръжна прокуратура град Бургас. Разследващите заедно с прокурор работят в тясно взаимодействие. Те първо ще се прегледат доказателствата, ще ви се види кои лица ще бъдат съпричастни. Работи се към установяване на съучастници и съответно в последствие ще се прецени какви мерки за неотклонение ще бъдат ли взети, повдигнати обвинения. Сами виждате, количеството е изключително голямо и като цени, и като тежест на престъплението.